Видеото показва как се работи с графици. След като вляза с име и парола, мога да щракна на менюто Графици, откъдето ще се зареди списък с курсовете, по които преподавам в платформата Daskal. След избор на желания курс се зарежда списък с неговите графици. На този екран виждам кога са уроците от съответният график. По този начин мога да планирам своето време. Когато съм създала график, съм му дала кратко описание, с което да се ориентирам по-лесно върху календара. Ако имам нужда от нов график, е достатъчно да щракна върху бутона Добави график. На текущият екран трябва да добавя кратко име на графика и да избера видът на урока – частен или курс, след което кликвам на бутона Добави график. Зарежда се нов екран, на който трябва да попълня необходимата информация. Добавям нивото на групата C1. Краткото описание е необходимо само за мен, за да се ориентирам по-бързо в системата. Часът ще се проведе понеделник, 17 април, от 18 до 19 часа. Учебният час кореспондира с цените, които съм посочила при попълване на своя профил. В случая 1. Остава да потвърдя, кликвайки на бутона Добави ден. Вдясно на календара се появява току-що създадения от мен график. Всеки следващ урок може да се добави по същият начин. Ако искам да премахна вече създадения урок, натискам върху датата на календара и избирам бутона Премахни сесия. След потвърждение, часът е премахнат от графика. За да се върна в предишното меню с всички графици, кликвам на бутона с стрелката назад. Системата ми дава възможност да правя корекции по предстоящите уроци. Ако, например, 8 април съм се разбрал с групата срещата ни да бъде малко по-късно, мога да променя началния и крайния час, просто като кликна върху съответния урок. В детайлите на урока имам малко повече информация. Отново имам кратко описание, където мога да впиша причината за нуждата промяна. Разполагам и с връзка. Благодарение на нея мога да включа външни участници в предстоящия урок. Връзката за отворена сесия изпращам по имейл или друг начин и когато я последват, те, заедно с групата ми, ще влезнат в урока безплатно.